Приятели, продължаваме темата за бумеранга, да го наречем така. Бумеранга на Калоян Стоев. Аз по-скоро предпочитам израза турбата с лайна върху вентилатора. Не защото лайната са на тези, за които той пише, а по-скоро собствените екскременти, айде да го кажем по-на френски. Ти говориш френски, Атанасе, извинявай ми, че използвам такива френски изрази. Pardon my French, както се казва. Та знаеме говица, да не го разказвам. Асен Йорданов в продължение на две предавания разказа много така внимателно и детайлно и за мен изчерпателно. Отговори на въпроса в какво точно го обвиняват, така да се каже в кавички, Калоян Стоев и неговото изданице. Аз го наричам селска многотиражка, просто защото тиражите на тези вестници вече са такива, че те наистина са сравними с ксерокопията, които по селата се разпосняват, примерно кмета, ако иска да уведоми всички, нали, лепи там по стълбовете, горе-долу нещо такова. Драстично е спаднало нивото на търсене на тези вестници и за мен основната причина е и не само интернет, както и Рен Кръстева се оплака на времето, че хората затъпявали от таблети, нали, и искаше субсидии от държавата за издателската си дейност, а защото и защото качеството на продукта, който те предлагат, падат и по тази причина пък сайтове като Биво, като вашия, когато предлагат качествен продукт, т.е. информация базирана на проверени данни, която уличава хората на високите етажи във властта, без значение коя власт, в потенциално участие в тежки корупционни схеми за стотици хиляди, за милиони, дори за стотици милиони левове, тогава се задействат тези селски многотиражки, тези лайномети, режат въжето, турбата с лайната пада и до когото стигне да опръска, горе-долу такава е ситуацията. Аз самия съм бил обект на такива нападки, вие много по-ожесточено и много по-често. Та в какво теб те обвинява Калоян Стоев? Мене ме обвинява Калоян Стоев, че съм придобил вила в село Варвара за 0 лева. За 0 лева? Да, като прилага извадка от имотния регистър. Където като набереш моето ЕГН или трите имена, излиза една единствена сделка с недвижимост в целия ми живот и в чужбина нямам други, така че само тази е, за една къща построена 1930 година, полумасивна, тя беше в окаяно състояние в село Варвара. От 2001 година, преди 18 години. И наистина в имотния регистър излиза, че няма цена. Не е вписана цена. Къщата е 90 годишна. Ти си я придобил преди колко години, каза? 18. Преди 18 години, окей. Okay. Така. Придобил съм я с... Имам нотариален акт. Нали, това какво са въвели в имотния регистър или са манипулирали в последствие, аз не мога да знам, но според моя нотариален акт къщата е с данъчна оценка 1200 лева, с пазарна оценка, извършена преди сделката, 5900 лева, а аз платих 8000 лева. Това е... Ще отворя една скоба. Тези цени на такива места са абсолютно нормални, особено като става дума за сделка преди 20-ти години. Тогава цените на имоти бяха значително по-низки, отколкото сега. Тогава с една заплата с, от 90-та година работа във Франция, с една заплата можех, нали, да си купа и много по-хубава къща на друго място. Просто на мен това място ми хареса. Така че нито има въпрос откъде са ми парите за това нещо, което съм купил, нито има някакви забележки за това, че е купено на по-ниска цена, отколкото струва, нали, а пък да не говорим, нали, за нула. Нали, няма такова нещо. И това не е вила, това е една къща, строена 30-та година за бежанци, които от Беломорска Тракия са се преселили в България, нали, с бежански заем и туалетната беше навън. Нали, помниш на Гоце в Сирешник туалетната, така че се наложи да последствие да правя сериозен ремонт, за да мога да я приведа в вид за живеене, нали, с съвременни удобства. Това е вилата, нали, в кавички. И аз поинтересувах, нали, защо не е вписана цената. Отговориха ми от имотния регистър, че това били стари информационни системи
и те нямали задължение да вписват цена на времето, но при положение, че установихме манипулации, нали, и вписвания съмнителни по партиди на властимащи преди време, като например на Цацаров, откъдето изчезна името на фирмата, която му е дарила един апартамент, аз допускам, че и в моя случай може някой да е пипнал нещо, за да... За да излезе нула, да. За да излезе нула и да може, нали, лайнометката на Лъсков да, да се мотивира своята, да, своята клеветническа статия. Тя е сигурно десетата поред, вече не ги броя. Просто няма смисъл да се, нали, да се опровергава и нямаше да го правя, ако не бяха вкарали в схемата прокуратурата, която се задейства след фалшив сигнал със същите фалшиви данни за моите имоти и имотите на Асен и се задейства с много висока скорост. Значи, публикацията в труд, ако се не лъжи, от 2 юни, да. Да, на 10 юни, понеделник, аз и Асен бяхме потърсени по телефона от полицай от главна дирекция Национална полиция. Това е този, който вика Асен в София в спешен режим, на спешен разпит. Точно така. По сигнал на боец, който се оказа фалшив, нали, те не са подавали такъв сигнал, и разпоредена от ВКП. Значи, ако горе-долу имаш идея как работи българската прокуратура, мисля, че читателите трябва да имат идея, ще направя една скоба. Когато се получи сигнал в ВКП, Върховна конституционна прокуратура, това е в главния прокурор. Да. До него се пише. Входира се, както се казва, сигнала. Той може да се прати и по имейл, нали? Няма значение как е пратен. Зарегистрира се в ВКП и следва произнасяне на ВКП за разпределяне по компетентност. Компетентните прокуратури са градски и районни. За политиците е специализираната прокуратура, за групите, организираните престъпни групи също е специализираната прокуратура. Значи в случая няма произнасяне, разпределяне на градска или районна прокуратура, там където живеем. Нали? Защото аз не знам какво пише точно в сигнала, но очевидно не е някакво престъпление, като да си убил човек, нали, такова сериозно, с много години затвор, за да го разследва ВКП, т.е. самия главен прокурор. Да, да, да. На най-високо ниво, да. На най-високо ниво. Да, това е елементарната логика, нали, това е като протокол, да. Както в политиката има протокол, така и в престъпността, да го кажем. Не, то си мисля, че има и по НПК-то, то има нали, разпоредби в закона. Да, имам предвид, че логично е тежки престъпления или на престъпления, да, които са знакови, да речем, министър-председателя или някой, нали, да ги разследва най-високо ниво на отговорност. Е, не, там си, да, там си е, не, там си е специализираната прокуратура, тя си е компетентна за това. Сега, другото, защо в главна дирекция Национална полиция? Като обикновено в районите се пращат тези, нали, разследвания, които трябва да проведат разследващите полицаи. Явно има задействане на много високо ниво, да се опраска нашия Биво. Сайт, Биво, да кажем. Като аз си мисля, че целта им всъщност е да ни тормозят с данъчни финансови проверки. От НАП, от кой ли не. Аз подозирам един, запомни си мисълта, аз подозирам един друг мотив. Този мотив е, когато има, нали, как да го кажа, значи, логиката в българската медийна среда е, че сред слепците, този, който има едно око, той вече е, нали, с нещо повече. В случая обаче с Биво, вие си имате две очи и си вършите работа качествено. Ровите, осветявате, разследвате, показвате, изобличавате. На фона на всички останали, когато някой така се откроява, най-лесният начин е и на него да му лепнеш етикета. Това, за което плюят, нали, всички. Всички са маскари. Логиката е, всички са маскари. Освен да ви тормозят с разследвания, с проверки и така нататък, което правят срещу вас. Аз съм бил обект на такава проверка. Миро Иванов, с него разговарях вчера, но и той е бил обект на такава проверка.
случая тук, според мен, основният мотив е политически, да се дискредитира доверието във вас като институция, ще го кажа. Съгласен ли си с това? Ами, съгласен съм и се учудвам колко са тъпи, защото това го пробват вече 7 години подред и все не става, и все повече последователи имаме, и все по така чуваемост набират нашите разследвания и в България, и в чужбина. А бумеранга се връща върху тези, които са поръчали, нали, ето сега Цацаров се прослави по света като притежател на вила, купена на половин цена. Снимката му краси авторитетни издания, нали, и по-още и още ще пишат за него, защото това насякъде се възприема от колегите, които, нали, се запознаха с фактите и с документите, като една репресивна акция на властта срещу журналистите, които разкриват нейните безобразия. И това нещо на фона на това, което се случи в Москва с подхвърлените наркотици, на колегата Галунов. При нас не са наркотици, а е потвърлен фалшив сигнал, нали, прокуратурата, по който тя се задейства за опраскване, нали, както чухме от записите Янева Гейт. При положение, че има толкова работа да върши същата тази прокуратура с всички тези политици, които разкрихме с апартаментите на занижени цени, с неясни доходи, защото тук говорим за стотици хиляди при тези политически лица. Цацаров в десетки хиляди в евро. Нали? И там, вместо да се концентрира работата на ВКП и на Главна дирекция Национална полиция, те тръгнали, молите се, да изследват сделки за съборетини от преди 18 години и пущинаци, нали, ниви до границата, където Асен заради гледката си взел там едно парче земя да му напомня кога е гледал биволи. Нали, смехотворно е, както и да го погледнеш, но те разчитат, да, на това, че на метода на КГБ за омаскаряване, казва се гнилата селедка, т.е. развалената риба, да, на български. Гнила е селедка, хвърляш развалена риба по някой, пък то ще мирише, нали, дори да го очистиш, ще се пропие, нали. И все ще остане нещо, нали, ще остане такъв мирис, нали, на... Аз сега се сещам, между другото... Това е метода. Сещам се, между другото, че... така не, че имам информация, следил съм и знам за какво става дума. В България по това време и малко по-рано, първите години на прехода, имаше, може би все още дори някъде така, на някои места, има такива села с затихващи функции или мъртви села, каквото е... какво беше, зелено дърво ли беше, това втория имот, нали, на Асен Йорданов. И в тези имоти, там можеш да купиш декар, тогава, говоря преди 20-25 години, можеш да купиш един декар на цени под левче на квадратен метър. Това бяха съвсем нормални и бяха абсолютно справедливи цени, смисъл хората толкова искаха. Да, имаш предвид неденоминирани левчета даже. Да. Да, тогавашните левове, да, така е, да. Така е, това са смехотворни неща. Не говорим ни за апартаменти в центъра на София, в елитни сгради. Ново строителство, да. Общо, какви апартаменти? Ние, всичките ни приходи, нали, от дарения ни, и от грантове, които са също смехотворни, за цялото съществуване на биво са по-малко, отколкото апартамента на Цветанов. Значи, представи си за какво говорим. От 8 години, нали, работим и сме разкрили за злоупотреби за стотици милиони. И всичките тези приходи, нали, с които оперираме, са по-малко, отколкото струва жилището на асансьора на Цветан Цветанов. Така че това става въпрос за третата медия по доверие в България. Не забравяй, Биво не е вече сайт или блог. Биво е марка, която според изследване на Reuters, след БНТ и БНР, Българско национално радио, е с най-висок рейтинг на доверие от читателите, които я ползват. И които се информират, нали, от интернет. А сред тези, които само са чували, сме на 6-то или 7-то място, ако се налъжа, в топ 10. Да, пред някой ден излезе, да. Да, говорим за един много сериозен бренд, нали, който се е наложил на пазара.
и ние работим с връзки с обувки, може да се каже. Нали, сравнение с милионните бюджети на огромни медийни корпорации, телевизии, радио и така нататък. Ти спомена нещо за реакцията по отношение на Цацаров. Каква е реакцията, в смисъл неговия имот там, каза, че е цъфнала негова снимка, нали, с двойно по-ниска цена. Между другото, аз съм впечатлен от това, че подобни неща на Запад правят впечатление на обществеността и обикновено такива политици в рамките на няколко дни до няколко седмици подават оставка. У нас обаче нищо не се случва, но ако искаш и това го коментирай, но въпросът ми по-скоро беше какво да очакваме като реакция по отношение на наказателната акция срещу Биво. Ами, първо да те поздравя така за оценката на Цацаров, че е политик. И аз... да, това беше невална грешка, но да. И аз си мисля, че той прави политическа акция в момента, нали, което е срамно за един магистрат. Но така е, той често с действията си, нали, и с действията на прокуратурата, взима страна в политически борби, в политически... форматира до някъде политическия живот в страната с отчетлива преференция към интересите на Делян Пеевски. И този, който си го избра. И този, който си го избра, т.е. Бойко Борисов. Да, за това говорим за трите шишита или за Сотир Методиев Пеевски. Да. Нали, в случая. Нали, това е един триумвират, който в прас много хубаво го рисуват, нали, в най-различни ситуации и пози. И който триумвират, това отровно трио, нали, триглава ламя, в момента държи България в партер. Нали, това е моята политическа оценка за това, което се случва. Цацаров си заминава с позорно и безславно с тази била. Можеше да почака да я купи след 2 години. От сега до края на мандата му за това ще се говори. За това как Цацаров си е купил на половин цена имот, дали изнудвал този, който му го е продал, и дали този имот не е узаконен по втория начин, за това ще четем другата седмица. При вас? Да. Добре. Защото имаме основателни съмнения, че цялата държавна машина е впрегната, за да узакони нещо, което е било незаконно, за да може да го купи Цацаров. Mm-hmm. И от сега до края на мандата му, ако ще да разбие и офисите на Viva.com, за да спре интернета, няма да успее да заглуши нали, това, защото той сам се набута и с действията си, със съучността си, да придобива имоти. Ако погледнеш списъка с имотите му, той, както написах, трудно ще се помести на разпънатата му кожа от някой добър таксидермист. Нали, а тук говорим все пак за нали, доста квадратни сантиметри. Така че тази алчност на този един посредствен пловдивски съдия с наказателен уклон, който заради алчността си е вкаран сигурно в компроматна схема и го държи Делян Пеевски с нещо, нали, и го направи, избраха си го за главен прокурор, за да ги пази, нали, от разследвания фактически, ще го доведе до едно мизерно излизане и от магистратурата, и от политиката. Няма да има за него конституционен съд, тъй като за Велчев, който беше занесен там от Плевнелиев, ако се спомниш. Mm-hmm. Така, обикновено, който се, нали, който хвърля бумеранг без да знае как да го манипулира, бумеранга се връща и го удря по главата. Мислиш ли, че ефектът ще бъде такъв, защото у нас, струва ми се, са много дебелокожи и нямат никакъв свян, нали, да използвам такива думички. Това, че някъде някой написал, нали, Reuters, Associated Press, който да било, нали, какво му дреме на Цацаров тук? Той ще си отиде, ще си акостира в Конституционния съд и ще си доживее до дълбоки старини и ще продължава да живее на гърба на данъкоплатците, които ще му плащат заплата дълги години напред, както до сега му плащаха. Разбираш ли? Не е сигурно, че ще отиде в Конституционния съд първо. Второ, не е сигурно, че няма да той самия да стане следствен, след като излезе от прокуратурата. Той иска да има имунитет. Двата начина да ги има е да отиде в Конституционния съд или да стане политик. Нали, да стане депутат като Пеевски. Моята хипотеза. Да. Цацаров е изключително суетен и чувствителен към оценката, която му дават в Брюксел и на други места. Нали? Много страда от това, че не му дават виза за щатите.
Не може да отиде на молитва на закуска. Сега вече никой няма да ходи на тия закуски, защото... И Цветанов изгоря, да. Падна с асансьора. Така че страда от тия неща, ходи в Турция по три пъти на сезон, ходи в Казахстан, не знам къде си. Среща се с Чайка. Купнея човека, въжделее така да бъде признат нали, от своите колеги, нали, но го признават само от разни тиранични режими. Във Брюксел отнемай къде, няма как да го спрат. Ходи от време на време да прави някакви гастроли, но щатите изобщо не го пускат и няма ги да го пуснат никога, нали? Защото е ясно, че той крепи фактически престъпното статукво в държавата. Аз? Така че той, за него, освен да трупа имоти, в този живот друго не е останало, бих казал, като слава и репутация. Нали, нещата, а пък от имотите виждаш какво излиза. Нали, ущърп за славата му и репутацията му и ще си замине, наистина предричам го, че ще си замине с мизерна оценка от този пост. Той фактически узакони вкореняването на мафията в България, дълбокото вкореняване, което, за съжаление, и гражданското общество не успя да предотврати. Нали, помним 14 юни, преди колко години беше, сега нещата са 7. Три пъти по-зле. Да, да, така е. Съвсем говорихме малко по този въпрос. Какъв е твоя отговор? Защо според теб не искат да делегират на френската полиция те да те разпитат? Ами, не знам дали някой е правил постъпки в тази посока. Нека да няма индикации, няма индикации за сега. Не, аз предложих на този полицай, на порист, ако иска да пусне по делегация да ме разпитат или по видеоконферентна връзка. Това също е вариант. Ето, ние разговаряме с теб така в момента. Ето, да, дали става. Значи, Получава се, да. Получава се. Но тогава не съм го чувал. А възможно? Между другото, да, едно доста елементарно същество, което втория път, като ми се обади, ми заговори на ти. И аз си помислих, че е някой познат от България, да, нали, да, ми се обажда и аз му заговорих на ти. И докато разбера за, нали, че кой ме търси, защото не ми е познат гласа, нали, си говорихме на ти. След това му казах, извинявайте, но с вас сме на вие, нали, да, все още не сме пасли говеда заедно, а пък аз разбирам от това. А възможно ли е, извинявай, възможно ли е да не искат да ангажират и чужди, нали, как се казва, френските си колеги, за да не остава следа международна от тази акция наказателна? Ами, възможно е, да, напълно е възможно. Аз мисля, че те имат и опит в тази посока, защото покрай Янева гейт бяха получили от френската прокуратура одобрение да ни арестуват сървъра, който е във Франция. Но не са се решили на тази акция, защото това щеше автоматически да стигне до съд, на който... Да, разбирам. Доставчика не дава ключовете просто ей така, като дойде някой с заповед, ми казва, чакайте сега, тук има съд, нека да реши съда, ние ще се подчиним на съдебното решение и ние веднага щяхме да разберем какво се случва. Да. Съответно, в съда щеше да лъсне тази, че са използвали европейския механизъм за правно сътрудничество, за да унищожат Биво. Нали? Да. Покрай Янева гейт. Уж за да търсят произхода на записите. Да. Който на тях им е много ясен. Нали? Пределно ясен, че това са СРС-та и то излезли от службите. Тех самите, изтекли. Да. Този опит те го имат и знаят, че всяко побутване на мрежата, която води до паяка на съдебната, на френската съдебна система, води до публичност. Да. Нали? Когато държавата се опита да използва репресивния апарат срещу журналисти, тогава публичността ще бъде много по-болезнена. Още по-голяма, да, още по-болезнена. Това според мен ще доведе до още по-остра реакция, нали, ако се опитат да ми ограничават по някакъв начин правата на мен или на Асен.
Защото срещу Асен наистина могат да предприемат неща като забрана за пътуване в чужбина и такива неща. Запор да му сложите достатъчно, примерно. Да, но това е вече, нали, влизат в резонансен режим, колкото нали, повече натискаш, толкова по-голяма е отпора. Симетрично нарастване на напрежението. Асиметрично, винаги е асиметрично. Нали, с медиите, тъй като медиите не разполагат с власт, да. Когато мачкаш журналисти, е бетерта ралежа. Нали, абе, това е интересно, че го заговори, нали, в тази посока. Когато мачкаш журналисти, стават някакви неща в момента в Нова. Аз много внимателно се изразявам, защото не искам да звуча като агресивен, нали, нападащ, примерно, двете журналистки, които бяха уволнени или напуснаха, не знам, нали, Миролюба Бенатова и Генка Шекерова. Но това става нещо. Ето, примерно, пресния пример, буквално от часове. Аз в момента се опитам да установя контакт с украински журналисти от телевизията ЗИК, които напуснаха буквално днес е тази новина, не знам дали си я проследил, защото проруски депутат е станал новия собственик. В България имаме почти аналогична ситуация, нали? Новия собственик е ноторен, така одиозна личност, да го кажем, на Нова. Две журналистки напускат, но с недомлъвка. Всички говорят за цензура, никой не казва от тези хора каква е тази цензура. Единствените, които обаче директно падат под ударите заради своята журналистическа дейност, сте вие. Другите медии нямат нищо общо, нали, никаква репресия срещу тях няма. Прокуратурата не иска от тях данни, нали? Напротив, даже много често, когато, примерно, в Нова или в BTV има някакви разследвания, много често съд, следствие, нали, действат, прокуратура, следствие действат доста синхронно. Нали, веднага се повдигат едни обвинения, фърчат оставки и така нататък. Във вашия случай нищо. Е, този контраст за мен е много любопитен. И ще го задам и на теб въпроса. На Асен го зададох. Какво става с българските медии? И с Миро Иванов говорих по този въпрос вчера. Какво става според теб с българските медии? Значи, първо, не сме само ние, Огнян Стефанов, Миро Иванов също са. Да, да, не искам, нали, да, така е. Да. Не искам да омалуважа никого без да го упомена, да. Но сте малцина, на пръстена едната ръка се броят, нали, медиите, да, които... Малко сме и сме на изчезване. Защо Миролюба Бенатова и Генка Шекерова са решили да мълчат? Ти е техен... въпрос. Ама това, за мен това е продължение на цензурата, разбираш ли? Дали това е... Не, цензурата дали все пак е когато властта предприеме мерки. Сега, за да кажем, че Домощиев е властта и упражнява цензура, трябва да докажем, може би, произхода на парите, с които е купил Нова телевизия. Една част от него е неясен и ако там се окаже, че парите са държавни, това е вече схемата КТБ. При условие, че наскоро е нише се... Или че му е бил даден бонус, примерно не е бил глобен за български морски флот. Където имаше да дава едни 60 милиона. Където имаше и да дава. Ако тези 60 милиона са му спестени, за да ги даде за Нова телевизия, ето това е схемата. Нали? Ако успеем да го докажем това нещо, тогава можем да говорим за държавна цензура. Да. Да. Миролюба и Генка са в трудовоправни отношения били. Предполагам, че когато са напуснали, са имали и някакви компенсации, което обяснява, нали, защо имат клаузи, за да не говорят. Иначе те биха говорили според мен. Mm-hmm. Защо да, аз исках по-скоро като пример да го дам, но това е интересен нюанс, който ти коментираш. Не, това е моята хипотеза. Нали? Примерно подписваш, че напускаш, обаче се задължаваш, нали, с подписа си, взимаш там някакви пари, задължаваш се 6 месеца или една година да мълчиш. Да. Нали? Да не обсъждаш медията, работодателя си и да не работиш даже за други конкуренти. Нали? Има ги тези... Защото, виж колко интересно е, за тази цензура се говори... Това е хипотеза, това обяснява нещата с нещо много човешко, нали? Че ти гледаш все пак да си запазиш хляба, да. Нали, да викаш срещу цензурата е на следващия етап, след като успееш да се отскубнеш от тази, да. От тази схема. Нали? Защото, нали, аз задавам го този въпрос, защото текучество между двете телевизии има и исторически назад във времето, има и друго, нали? Това не е първият случай, при който журналистите излиза от едната медия. Някои от тях дойдоха в тази медия, напускайки BTV. Отново се говореше за цензура, отново обществото питаше защо
Еди, кой си е свален от ефир, защо ги няма, защо се появиха в нова. Отново се говореше с недомлъвки за медии, за цензура. И на практика, като ви вахнем, като махнем вас, нали, Огнян Стефанов, като махнем в някаква степен и другите медии, които коментират тези въпроси, всички останали мълчат. И то мълчат за мен лично много, как да го кажа, когато натискат твои колеги, ти трябва да викаш много по-силно, отколкото когато теб те бият. Аз така мисля. Те мълчат. Сене мълчат, защото България е все пак една дълбока провинция на Европа, в която още не се е сформирала нито гилдия, нито чувство за самосъхранение на професионално на хората. Ако имаме журналисти, които се изкарват хляба с журналистика, а не с политически поръчки, те работят за красното име, дето се казва. Нали? Не за... И те ще реагират, нали? но за съжаление тези, които се титулуват журналисти, повечето си докарват пари от слугуване на властта. Да. Нали? Тоест те не са точно журналисти, те са или отявлени пропагандатори, нали, тия дето с разкалката хвърлят войната, да. Или са под прикритието на журналисти, обслужващ персонал, нали, тичат с кой с баница, кой с пип, нали, да пипа мускул. Знаеш как, за каква вувузелска пародия става дума. Нали, да, винаги като стане дума, за това ми изплува тази снимка от парламента, нали, Борисов на едни стълби, около него репортерки с едни огромни, нали, как се казва, деклотета. Да, и карикатури има по този повод. Така че, дай да говорим първо, нали, за понятията, дали това са журналисти, нали, колко са фактически журналистите, нали, т.е. хората, които са репортери и журналисти с професионални, нали, и с правилата, че не спестяваш нищо на властта, нали, и неудобните въпроси ги задаваш. Иво Инджев, когато също го съдиха и той спечели за щастие делото и на втора инстанция, да, вече окончателно, той каза, нали, от позиция на човек с дългогодишна биография в медиите, че за съжаление медиите в България са напълнили с много елементарни частици. Ти би ли се съгласил? Абсолютно. Да, съгласявам се с него и това е наистина. Елементарните частици са важни. Нали? Все пак те създават структурата на материята. Нали? Без тях въпрос е каква материя се създава обаче. Да, лошото е, че създават една антиматерия, нали, която спрямо нашите понятия за това какъв трябва да бъде профила и облика на журналиста и на професията. И да, съгласен съм с него, в метафората съм съгласен, така е. И не само елементарни, ами изключително прости, нали, хора са навлезли в журналистиката. Шокирам се от, нали, от нивото на неподготвеност и професионална и даже като личен, нали, стремеж да се, нали, да дадеш някакъв продукт, нали, под който се подписваш, това нещо за мен е необяснимо. Как можеш да напишеш дитирамби за рождения ден на Бойко Борисов, че и да се подпишеш под тях? И да се наричаш журналист. Ами, наричи се, аз съм пиар на властта, нали? Работя сега тук в един вестник, който е стен вестник, нали, както на партията, но не си журналист в такъв случай. Няма лошо, има нужда и от пиари, нали, и от пропагандисти. Но не само от такива. Ти спомена, за да се ориентираме към приключване, че вече 30 и няколко минути говорим, това е горе-долу формата, който така хората издържат да гледат. Въпреки, че не е точно така, но както и да не си правиме само реклама. Ти спомена за това, че предстои да четем в Биво съмнителни данни около по-скоро информация, която навява основателни съмнения за законността. Виж колко внимавам и аз как се изразявам. За законността на сделката, узаконяването и така нататък около тази вила на господин Цацаров. Какво ново има от последния ни разговор? Докъде достигнаха нещата с къща за тъщи, с апартамент гейт и какво да очакваме? Както се казва, какви са вашите бъдещи творчески планове? Значи къщите за тъщи в момента са на обекти на проверки.
от Министерството на земеделието, което няма правомощие да проверява, между другото. Да, това с... българите ще плащат. Да. ДФЗ ходят, нали, проверяват къщи, като повечето се оказват изрядни, нали, което е явно планирано, така че да отидат да проверят къщи, които са изрядни, които нямат, с които няма наистина проблем. Въобще не се поставя въпроса при проверките, забележи, за това дали тези къщи са свързани с политически лица. А то там е големия проблем. Не е в проблема за това, че примерно някой излъгал, и това е проблем, излъгал някой хитрец, нали, държавата и Европа, взел едни пари, построил си къща и си живее в нея. Да, той усилва се, че от това, че този хитрец участва в държавната власт. Да, или е чиновник, нали, разпределя пари, или е политик, или е свързано лице с политик. Ето там е ключа, там е разковничето. Защото, за да построиш ти такава къща, ти трябва да ги извадиш от някъде тия пари, 200-300 хиляди, повече, 500 хиляди лева, и след това ти ги връщат, когато, нали, вече си я построил. Това е един прекрасен начин да се перат пари, получени, нали, по втория начин, нали, от подкупи, с неясен происход и така нататък, нали, които обикновено се концентрират пък във властимащите. Нали. Ето, давам пример конкретен, съвсем конкретен пример. Секретар на община, последната дупка на, ще кажеш, на кавала. Нали. Не е кмет, не е политик, не е секретар на община. Първо на община банк е, после на община Божурище, ако се не лъжи. Дава 500 000 лева заем, за да се построи къща за гости на подставено лице. След това парите се връщат, нали, от Европейския фонд, не, Програма за развитие на селските райони. И си живее в тази къща въпросният секретар. Откъде ги е извадила тези пари? Как може един секретар на община да извади такава сума? Това първо. Второ, нали, нарушението, че живее там, а не я използва като къща за гост. Значи, това, което се проверява в момента, е второто. Нарушенията, нали, но произхода на средствата, предикатното престъпление, нали, ти да изпереш едни мръсни пари чрез европейските пари. Разбираш ли за какво? Да. Значи, ти използваш европейските фондове, за да изпереш едни подкупи, най-общо казано. Това нещо не се обсъжда и не се откриват никакви нарушения в тази посока от прокуратурата. Даже този замминистър Манолев, който откъдето тръгна вълната, не го питат откъде ги е взел тия пари, защото той е дал парите за къща. Бил злоупотребил извършил престъпление срещу финансовите интереси на Европейския съюз. Няма такова престъпление в наказателния кодекс. Има утежняващи вината обстоятелства, ако дадено престъпление е засегнало финансовите интереси на Европейския съюз. Тоест, дават ти по-голям срок, нали, ако те осъдят на затвор, да. но няма само по себе си, това не е престъпление. И много се пазят да не кажат, нали, че престъпленията са пране на пари, че престъпленията са злоупотреба със служебно положение. Злоупотреба със служебно положение и така нататък. Нали. За това нещо не се говори. Има нарушения там, не я ползвали като къща за гости, не я регистрирали в Booking. Но какво значение има дали си го регистрирал в Booking? Ти как ще разбереш кога е регистрирано? Дали не е регистрирано миналата седмица, за да Пунта Мара да покажат, нали, че работи. И ето, ние работим в тази посока, искаме да извадим политическите лица, които стоят зад тези проекти, дали са изрядни или не, вече според критериите на ДФЗ. Да, логично е. Има ли политици, има ли хора с власт, които са свързани с тези проекти за къщи за тъщи? Логично е, защото като извадиш от уравнението, нали, това е политик, това е кмет, това е началник, нали, на отдел и така нататък, които са насочили този финансов поток така, защото шеф на ДАНС, примерно, шеф на ДАНС, Драшков, бивша аудиторка на еврофондове, Онцова, представи си, нали, за това палитрата колко е широка. Нали? Всеки, който се е докопал до власт и може да изнудва и получава нерегламентирани доходи, си направил къща за гост. И при това тази удобна юридическа Пунта Мара, нали, за която да използваме този популяризиран от премиера Борисов израз,
наистина вътрешните престъпления, тези доместики или как се казва, точно вътрешните, които са в България, те сякаш остават зад завесата или подметени под килима и всъщност изведнъж се окаже, че тези хора, нали, са проблема им, най-големият им проблем, че са зелени пари да построят къщи, ама не ги използват баш по предназначение. Нали. А всъщност, че тук са извършени тежки криминални неми, как се казва, корупционни, нали, схеми, евентуално хипотетично, това сякаш потъне под... Да, удобно, да, добре се го измислили. Да. Но ние правим списък точно с такива къщи, които сме идентифицирали. Те растат, всеки ден откриваме нови, да. С който ще отидем в Брюксел пред Олаф и ще искаме да вземат отношение. Като заработи новия Европейски парламент, ще внесем в комисията там по бюджета списъка, нали, да покажем как България се разходват европейските средства. Явно няма друг начин, освен да ходим и да ръчкаме ние, защото въпреки, че това е ние работата, на съжаление няма кой. Да. Ето, Боец се опитват, нали, внасят сигнали и срещу тях веднага се надига тази зловеща машина за репресии. И добре. Сами си вършим работата, нали, като вълка, на който му е дебел врата, и на бивола му е дебел. Кожата, да. И да, и трудно ще му отрееш рогата, както... Тоест, да завършим така разговора, че това, което можем да очакваме от тук нататък от разследванията на бивол, това е осветяване на политическите зависимости, довели до тези злоупотреби и връщането им отново на българска почва, за да не останат драгите зрители, слушатели и така нататък с заблудата, че просто някакви там хитърци са зелени еврофондове, нали, са ги изхарчили в България, май не съвсем, нали, окей, ама всъщност това, което остава скрито, това е, че тези еврофондове са всъщност избелването на потенциални корупционни схеми в България. Нали? Абсолютно, да. Добре. Да, точно. Добре. Много ти благодаря за този разговор. Продължаваме напред. Я ти благодаря. Как се казва. И на драгите зрители. Да. Продължаваме, да. Аз винаги пускам под видеото, пускам и линк към системата за дарение на Биво. По този начин, тези, които гледат и искат... И към твоята пусни. Към моя също, да. Подкрепят, говоря за вас, подкрепят журналистика без посредници. Това е за мен начинът, по който нещата могат да работят от тук нататък. Има много добри примери в международен план. Пожелавам ви успех и до нови срещи, когато завъртите тази политическа машина, нали, покрай къща за тъщи. Ще ми бъде интересно да продължим разговор отново с теб. Чао за сега. Чао.